Аз съм Дара Брезоева, на 14 години, от град София. Не мога да опиша ездата с една дума. Тя заема много голяма част от свободното ми време. Много я харесвам и ми доставя голямо удоволствие да я практикувам. Спорта ме научи на това, че е важно да си мобилизиран, научи ме на дисциплина и че живота не винаги се подрежда така, както ти искаш. Започнах да се занимавам с езда на 7 години в конна база близо до София при треньорката ми Боряна Крумова. Първия път, когато се качих на кон, бях на 7 години и имах тест по математика. И понеже се притеснявах от теста по математика, слязох при медицинската сестра, излагах, че ме боли главата и тази дойде да ме вземе. След това ме заведе на тренировка, явно предварително е бил решил, че ще отидем. Като там се запознах и се качих за първи път на понито винето и научих упражненията, които учат всички начинаещи, когато се качват за първи път. Когато е бил малък, брат ми е тренирал, но не се е запалил по спорта. А когато аз започнах да тренирам, започнахме цялото семейство, но само аз продължих. Уча във втора английска гимназия, приеха ме по първо желание, на първо класиране, 8-ми клас съм. Съвместявам ученето с тренировките доста лесно. Родителите ми са ме научили, че на първо място е училището и след това вече са всички удоволствия, така че аз знам, че ако не уча, няма да яздя. Доста лесно се справям, освен миналата година, когато бях 7-ми клас. Поради COVID обстоятелствата беше доста трудно да ходя на тренировки, не ни пускаха, тъй като конната ни база се намираше извън София и ни трябваха декларации, но полицаите упорито отказваха да не ни пуснат. Един мой ден започва с ранно събуждане, училище, след това бягам с тати, тренировка, разбира се, и накрая писане на домашни. Преди всяко състезание се старая да не мисля за нищо. Изгладила съм си психиката, старая се вече пета година да държа мислите си далеч, да не се вълнувам, за да съм максимално спокойна, за да остана концентрирана. Чувството, което изпитах на първото състезание, беше вълнение и притеснение. Спомням си, че когато ми биха камбана, за да вляза и започна своето участие, спрях при треньорката ми, разплаках се и казах, че не искам да стартирам. Тогава бях на 9 години. Имам нещо подобно на ритуал преди състезанията. Разговарям с моя кон. Моля го за подкрепа, да ми окаже помощта, от която се нуждая, за да сме един успешен екип, тъй като малко хора разбират истинското значение на думата тандем. В началото тренировъчният процес винаги е доста труден, но колкото повече тренираш с един кон, толкова по-лесно става. Трябва да бъдете истински тандем. Но освен това, през този процес доста се сприятеляваш с коня, той става част от семейството. И както в моя случай преди 2 години загубих своята кобила ЛНР и всички от цялото семейство, както и треньорите ми, много страдаха, тъй като тя беше наистина част от семейството. Това е един тандемен спорт, доста специфичен, тъй като сте в екип с животно, което винаги има мнение различно от твоето. Скоро имах състезание по прескачане на препятствия, първото в живота ми. Мина доста добре, аз съм много доволна от представянето си, като за първи път беше наистина страхотно. Имам доста лични успехи. Последните 3 години съм държавен шампион, последните 2 при деца, 2017 в категория пони ездачи. Имам няколко първи места на международни състезания с националният отбор. Последните 2 години се явяваме на европейско първенство. Миналата година завършихме 9-ти, тази година сме 7-ми. И миналата година се явихме заедно на Балканяда, бяхме 3-ти отборно. Ездата поглъща доста голяма част от свободното ми време и поради тази причина нямам много време за себе си, но много обичам да чета. Не мога да определя любима книга, но двама от любимите ми автори са Сара Джейн Маас
и Дерек Ланди, тъй като книгите им са наистина много добре написани, историите са наистина доста увлекателни, а Дерек Ланди има наистина уникално чувство за хумор. Нямам любим филм, въпреки че много обичам да гледам. Харесвам много Междузвездни войни, Карибски пирати, Спирит, Танцуващата с кон и Тренировачен кон. А Боен кон е в списъка. Повечето ми приятели яздят като мен, най-добрата ми приятелка също практикува този спорт. Имам идол, това е Ая Митева. Харесвам я, защото е наистина прекрасен спортист, както и уникален човек. И чертата, която страшно много харесвам в нея, е, че въпреки успехите, които има, тя не се фука с тях. Най-ценният съвет, който получих, беше от психоложката в училище. Преди време имах сериозен проблем с ездата, не можех да се отпусна върху седлото, не бяхме успешен екип с коня ми и не вървеше. Затова реших да я попитам и спомням си доста добре разговора. Тя ме попита какво знам за българите в миналото. Аз си разказах познанията ми по история, доста малки между другото. И докато тя ми задаваше въпроси по отношение на миналото на българите, осъзнах, че всъщност те са се придвижвали с коне. Водили са войни с коне, като цяло били са доста зависими от тях. Следователно, тя ме попита дали някой ги е учил как да яздят. И обясни ми, че човек в миналото сам се учил как да язди, това е било нещо много естествено за него и в инстинктите ни го има. И ме посъветва да се отпусна, да не мисля за нищо, да не мисля за седеж, позиция или нещо подобно. И когато аз се отпуснах наистина, изчистих главата си от странични мисли, успях отново да вляза в ритъм. Имам приятел, доста въображаем, затова не мога да ви кажа точно как се казва. Не следя други спортове, но обичам да практикувам ски, сноуборд, уиндсърф, наскоро пробвах уейкборд, също и картинг. Животът е твърде необятен и много различен, за да кажа как се виждам след 10 години. Затова ще кажа за утре и той е един написал си домашното по-английски ученик. Мечтая за професионални успехи с коня, както и да прочета колкото мога повече книги, но в краткосрочен план мечтая за нови чапси, тъй като старите се разпраха. На първо място ще благодаря на треньорката си, Боряна Крумова, за всичко, на което ме научи. Всъщност, тя ме научи да яздя и ме научи на всичко за конния спорт, което знам към момента. Искам да благодаря на семейството си, на приятелите ми и на всички хора, които ме подкрепяха.